Ние ви информирахме, че преди по-малко от месец, заедно с нея, с заместник кмета и с заместник министъра професор Костадинов, направихме среща в Тракийския университет, където отправихме предложение към ръководството за разкриване на филиал на Тракийския университет в Казанлък. Това бяха първоначалните предварителните разговори, на които да срещнем всички институции, от които зависи изграждането му. Тогава получихме добронамереност и отношение както на Министерство, така и на инспектората, респективно на Тракийския университет. И стъпките, които набелязахме, беше да направим едно проучване сред учениците в област Стара Загора, което проучване вече е готово. С него се ангажира госпожа Симеонова и нейния екип, което сега тя ще ви представи. След което, след като излезе това проучване, да направим последваща среща на Министерство на образованието с бизнеса и предприятията, които са заинтересовани на територията на Казанлък, учебните заведения, директорите и регионалния инспекторат, респективно общината. На тази разширена среща, която предвиждаме и съгласуваме в момента с Министерството, да направим в края на месеца, ще представим както тези резултати, така и вече конкретните стъпки, които трябва да се предприемат съответно от общината, от Тракийския университет и от инспектората за по-нататъчните ни действия. Като искам да ви информирам, че в това време, в което се извършваше анкетата, ние направихме като община едно искане към фирма Капрони, която е собственик на трите останали етажа на техникума по хидравлика. Имахме среща с господин Дянков, на която среща той ни увери, че фирмата към момента няма интерес да развива дейност в тези етажи, относително запазена е сградата. И при заявен интерес от страна на общината е възможно на управителен съвет на тяхното ръководство да бъде предоставена безвъзмездно, разбира се, за цели, които да обслужват обществения интерес. Затова и ние мотивирахме едно такова писмо с искане да бъдат предоставени останалите три етажа на сградата за откриване филиал на Тракийския университет. Това е само една от сградите, която сме обсъждали с Министерството на образованието и Тракийския университет за филиал. Имаме още няколко други възможности, които в последващата среща ще коментираме. Така че процесите по тази организация текат и аз наистина благодаря за експедитивността на госпожа Симеонова, а и резултатите са много обнадеждаващи от анкетата. Заповядайте. Благодаря. Здравейте. Както разбрахте, аз имам отговорната задача да кажа какви са резултатите от проведената анкета. Преди това искам да обясня как стигнахме до точно този вид анкета. След първоначалната среща, за която говори госпожа Стоянова, имахме няколко последващи срещи с нея и също с госпожа Мариана Кръстева, заместник областен управител, за да решим сред кои ученици да бъде извършена анкетата и какво да съдържа тя. След консултации с Центъра за кариерно ориентиране в град Стара Загора, защото там работят специалисти, които си казаха своето мнение, решихме анкетата да бъде проведена, разбира се, не само в община Казанлък, а в 11-те общини на област Стара Загора. Като за да имаме предвид перспективите за развитие, анкетата се проведе в 9, 10, 11 и 12 клас. За участие в анкетата бяха поканени всички професионални, профилирани гимназии, средно-общо образователни училища и гимназии на 11-те общини на област Стара Загора. Като искам да благодаря на директорите, на учениците, на учителите, които се включиха в нашето проучване. И вече имаме резултатите. Като в анкетата, освен възрастта, пол, бяха зададени два основни въпроса. Първият въпрос
подкрепите ли откриването на филиал на Тракийския университет в град Казанлък? И втори въпрос, по коя от специалностите бихте искали да се обучавате в този филиал, като бяха посочени 4 специалности, като тези специалности излязоха като предложение в резултат на срещата, на която госпожа Стоянова предложи откриването на такъв филиал. И те са следните: машиностроение, хидравлика, етерично-маслени култури и козметика. Като учениците имаха право да посочат и друга специалност. И резултатите са следните. От 2655 участници, 1914 казват да, искаме да има филиал на Тракийския университет в град Касълнък, като това са около 72% от участвалите в анкетата, което смятаме, че е един сериозен резултат. Интересно е, че в нито една от 11-те общини няма отрицателно, превесно отрицателния отговор. Тоест не само в град Казанлък, но и останалите общини подкрепят идеята да има филиал на Тракийския университет. От специалностите, тъй като имаха право да посочат повече от една специалност, на първо място по интерес излиза козметиката с около 36%. На второ място машиностроението, на трето етерично-маслените култури и на четвърто хидравлика. Като смятаме, че анкетата не дава основание да заявим отговорно, че учениците от област Стара Загора има интерес, желаят да има филиал на Тракийския университет в град Казанлък. Интересно, че дори Стара Загора са отговаряли положително, което за мен е малко странно. При този небивал интерес към козметиката означава ли, че така водата ми мислили са върху вариант от института по розата, евентуално да има преподаватели или в случай най-вероятно в Лодов, не знам. По принцип разбрахме от наши проучвания в страната. Има такава специалност открита преди 2 години в Русе, козметика. Т.е. малко се ни изпреварили, но интересът към козметиката, не знам от какво е продиктуван, но като възможности за преподаватели, когато разговаряхме в Тракийския университет с професорите, проблема не е в преподавателите, тъй като всеки университет може да си кани преподаватели от останалите университети или да наема на хонорари самостоятелно за плащане, така че стига да има първоначалния интерес, т.е. да има базата от желаещите студенти, самия университет е така възможно да се организира и задължително сигурно се организира на някакъв конкурсен принцип наличието на преподаватели. Но тук от нашия институт специално на този етап не е възможно да има преподаватели, защото мисля, че няма хоноровани, които са с възможностите да преподават, т.е. не отговарят на изискванията. Но в нашия град има хора, които са завършили етерично-маслени култури и такива специалности подобни, които могат да бъдат преподаватели. Те просто в момента не са наети, т.е. не са в Института по розата. Но в града ни има няколко човека, които са доценти, които могат и имат образованието да бъдат преподаватели. Машиностроението наистина не е толкова атрактивно за тази възраст деца, но при положение, че семейството може да се даде равносметка и добър мотив на детето за по-нататъчната реализация, везните винаги ще наклонят там, където има добра реализация в последствие. Ние затова искаме да направим следващата среща с бизнеса на наша територия, защото той винаги заявява, че
и към момента има много голям глад на кадри. Със сигурност бизнеса очакваме от него да откликне с различни предложения към университета и съответно към студентите. Може би преференциални за стипендии, за някакви по-специални стажове, които да направят атрактивни специалностите, които, така, от които се нуждае нашия бизнес. Така че аз мисля, че ще се ориентират с времето. Много се притеснявахме, например, когато направихме паралелката архитектура и строителство в техникума. Но виждате, че вече втора година тя се пълни, има така доста голямо желание и независимо, че има друго учебно заведение на нашата територия, има желаещи се там. И се надявам точно бизнеса да направи една добра обосновка пред младите хора и семействата за бъдещето на тези професии в нашия регион, за да ги стимулира.